Николас Спаркс. Последна песен. Животът на 17 годишната Вероника е изпълнен с горчивина след разделата на родителите й. Тя все още изпитва гняв към баща си и не може да му прости, че си е тръгнал, без дори да се сбогува. Но след едно вълшебно лято в неговия дом на брега на океана всичко се променя. Вероника среща Уил, чаровното момче с лешникови очи, с когото открива трепетите на първата любов. Намерила пътя към прошката, тя отключва сърцето си за своя баща и от разбунтувана тинейджерка се превръща в зряла млада жена. И въпреки изпитанията на съдбата, любовта е тази, която успява да заличи всеки мрачен спомен и да излекува и най-болезнените рани. На приятелите ми Тереза Парк и Грег Кирикора. Пролог. Рони. Рони се взираше през прозореца на спалнята и се питаше дали пастор Харис вече е в църквата. Предположи, че сигурно е там, и вперила поглед в разпенените вълни, се почуди дали той все още забелязва строящата светлина през цветното стъкло над него. Едва ли, поставиха прозореца преди повече от месец, а пасторът навярно беше твърде заед, за да съзерцава играта на багрите. Рони се надяваше поне някой новодушъл в града да се е отбил тази сутрин в църквата и да е изпитал същото вълшебно усещане, което бе завладяло нея, когато в онзи студен септемврийски ден зърна водопада от лъчи. Надяваше се и посетителят да се запита откъде ли са взели този прозорец и да поспре за миг да се наслади на красотата му. Беше будна от час, но още не бе готова да посрещне деня. Тази година ваканцията беше необичайна. Вчера заведе по-малкия си брат Джона на разходка край брега. Тук там по верандите на околните къщи имаше коледни елхи. По това време на годината плажът беше изцяло на тяхно разположение, но Джона сякаш не забелязваше вълните и чайките, които го очароваха само до преди няколко месеца. Вместо това поиска да отидат в работилницата, но и там се задържа едва няколко минути и си тръгна, без да отрони дума. На леглото до нея лежаха разпръснати снимките в рамки от малката крайбрежна къща и още няколко дреболии. Разглеждаше ги една по една в тишината. Внезапно някой почука на вратата. Майка й подаде глава. «Искаш ли да закусиш?» Намерих овесен ядки в шкафа. «Не съм гладна, мамо. Трябва да хапнеш нещо, скъпа». Рони продължаваше да се взира невиждащо към купчината снимки. «Сгреших, мамо. И не знам какво да направя. Баща си ли имаш предвид?» «Всичко. Искаш ли да поговорим?» Рони замълча. Майка й влезе и седна до нея. Понякога разговорът помага. Толкова си мълчалива напоследък. Рони почувства как в миг я залива вълна от спомени, пожарът и строежът на църквата, прозорецът от цветно стъкло, песента, която написа накрая. В ума й изплуваха образите на Блейз, Скот и Маркъс. На Уил. Беше на 18. След едно лято на предателство, арест, любов. Не беше толкова отдавна, но понякога и се струваше, че тогава е живяла в кожата на непознат. «Къде е Джона?» Въздъхна Рони. «Излезе. Брайан го заведе до магазина за обувки. Като кученце е. Стъпалата му растат по-бързо от всичко останало». Рони се усмихна, ала усмивката й се стопи бързо, както се бе появила. Възцари се тишина. Майка й събра дългата й коса и я върза на свободна опашка на тила. Правеше го, откакто дъщеря й бе малко момиче. Странно. Привичното действие все още действаше успокояващо на Рони. Не че би го признала, естествено. «Знаеш ли какво?» Подхвърли майка й, отвори гардероба и остави куфара върху леглото. «Защо не ми разкажеш, докато си събираш багажа?» «Не знам откъде да започна. От самото начало». Джона спомена някакви костенурки. Рони кръстоса ръце. Историята не започваше оттам. «Не точно», подхвана тя. «Макар да не бях тук, когато е станало, мисля, че лятото всъщност започна с пожара». «Какъв пожар?» Рони се протегна към купчината снимки и внимателно извади измежду две фотографии овехтяла изрезка от вестник. Подаде пожълтелия лист на майка си. «Този пожар. В църквата. Забранени фойерверки опожаряват църква и обгарят пастора. Пожар унищожи историческата първа баптистка църква в Райтсвил в новогодишната вечер. Следователите подозират, че пожарът е лумнал заради забранени фойерверки. Анонимен повикал пожарната малко след полунощ. Задната част на крайбрежната църква била обвита в пушек и пламъци. Тим Райан, началник на пожарната в Райтсвил Бич, разказа, че на мястото, откъдето лумнал пожарът, открили останки от фойерверки. Пастор Чарли Харис бил в църквата,
когато се подпалила, и ръцете и дланите му са с тежки изгаряния. Транспортиране в регионалния медицински център в Нюхановер и в момента е в интензивното отделение. В област Нюхановер за втори път в рамките само на няколко месеца пламва църква. През ноември почти до основи беше изпепелена църквата в Уилмингтън. Следователите все още не са отхвърлили версията за умишлен палеж, съобщи Тим Райан. Очевидци разказват, че по-малко от 20 минути преди пожара над брега зад църквата са забелязали да летят фойерверки, изстреляни вероятно от празнуващи в новогодишната вечер. Законът в Северна Каролина забранява фойерверките. Те са особено опасни с оглед на настъпилата суша, предупреди Тим Райан. Пожарът го доказва. Един пострадал е в болницата, а църквата е напълно унищожена. Майка й прочете съобщението, вдигна глава и срещна нейният поглед. Рони се поколеба, после въздъхна и подхвана историята, която и досега, дори от дистанцията на времето, и се струваше напълно несвързана. Едно. Рони, 6 месеца по-рано, Рони седеше сгушена на предната седалка на колата и се питаше защо, за Бога, майка и баща я мразят толкова. Само така можеше да си обясни защо я принуждават да гостува на баща си в това забравено от Бога южно градче, вместо да се забавлява с приятелите си в Манхатън. Не, грешка. Нямаше да гостува на баща си. Гостуването означава 2-3 дни, най-много седмица. Все някак се преживява. Ала до края на август? Цялото лято? Истинско заточение и през 9 часа пътуване, Рони се чувстваше като затворник, когато откарват в провинциален затвор. Не можеше да повярва, че майка е решила да й причини такова нещо. Потънала в скръбни мисли, не успя веднага да разпознае 16-та Моцартова соната в ми-мажор, беше я свирила в Карнеги Хол преди 4 години. Майка явно я беше пуснала, преди тя да се разбуди. Лошо. Рони се протегна и изключи уредбата. Защо го спря? Намръщи се майка й. Обичам да те слушам. Аз не обичам. Ако намаля звука. Престани, мамо. Не съм в настроение. Рони се взря през прозореца. Прекрасно знаеше, че устните на майка й са оформили плътна бръзда. Често се случваше напоследък. Сякаш бяха магнити. Май видях пеликан, като пресичахме моста към Райтсвил Бич, с пресилена ведрост, констатира майка й. Чудно. Защо не повикаш ловеца на крокодили? Той умря, долетя гласът на Джона от към задната седалка, примесен с звуците от електронната игра, към която досадният и 10 годишен брат бе направо пристрастен. Не помниш ли? Тъжна работа. Помня, разбира се. Стори ми се, че си забравила. Е, не съм. Тогава защо говориш така? Не си направи труда да му отговори. Брат и винаги държеше да има последната дума. Направо я подлудяваше. Успя ли да поспиш? Попита майка й. Музикалното ти оформление ме събуди. Много ти благодаря. Главата ми едва не излетя през стъклото. Майка й не отлепи очи от шосето. Радвам се, че дрямката те е поосвежила. Рони плюкна с дъвката. Майка й мразеше този звук. И именно за това тя го издаваше почти непрекъснато, докато се движеха по магистралата, според скромното им мнение най-скучното шосе на света. Освен ако не си страстен привърженик на мазни бургери, мръсни туалетни и милиарди борове, които те приспиват с хипнотичната си монотонност. Сподели впечатленията си в Делауер, Мериленд и Вирджиния, но майка й не обърна внимание на коментарите. Тя се въздържаше да говори в колата, подмяташе само приятелски реплики, за да разведри обстановката. А и нали щяха да бъдат разделени доста време. Не беше добър шофьор, нищо чудно, понеже обикновено пътуваха или с метрото, или с таксита. В апартамента обаче далеч не беше мълчалива. Е, това беше друга история. У дома крещеше на воля, та на домакина му се наложи на два пъти да идва да въдворява ред. Майка й навярно си въобразяваше, че с колкото по-висок глас обсъжда приятелите на Рони, оценките и вечерния и час, о, да не забравяме и инцидента, най-вече инцидента, толкова по-голяма е вероятността Рони да се вслуша. Е, не беше най-лошата майка на света. Наистина. И когато беше във великодушно настроение, Рони признаваше, че е щогод е поносима, доколкото е възможно за една майка. Просто живееше в някакъв пашкул извън времето, в който децата никога не порастват. За стотен път Рони си пожела да се беше родила през май, а не през август. Тогава щеше да е навършила 18 и майка и нямаше да може да й заповядва.
щеше да бъде достатъчно голяма да решава самостоятелно. А пътуването насам далеч не бе в списъка с желани начинания. Уви, беше родена през август и все още нямаше думата. Понеже бе едва на 17. Какви ли не номер е способен да изиграе календарът? И сърцераздирателните молби, и яростните възражения и викове се оказаха безсилни да променят плановете за лятото. Рони и Джона щяха да прекарат ваканцията при баща си и толкова. Не се приемат никакви акоино. Така се изразяваше майка й. Рони намрази до дъното на душата си тези думи. След моста летният трафик забави движението до пълзене. Между къщите Рони зърна океана. Ура! Да бе! Пак ще попитам защо ни причиняваш това. Изхленчи тя. Вече обясних, отвърна майка й. Трябва да поостанете при баща си. Липсвате му. Но защо цяло лято? Защо не седмица-две? Не е достатъчно. Не сте се виждали от 3 години. Да не би аз да съм виновна. Той си тръгна. Да, но ти не си вдигаш телефона. И всеки път, щом дойде в Нью-Йорк да ви види, ти си намираш извинения и предпочиташ да излезеш с приятели. Рони плюкна пак с дъвката. Съгълчето на окото забеляза как майка й примигна. Не искам да го виждам. Не искам да разговарям с него, заяви Рони. Е, опитай се да превъзмогнеш тези чувства. Баща ти е добър човек. Обича ви. За това ли ни изостави? Майка й не отговори. Погледна в огледалото за обратно виждане. Очакваш ваканцията с нетърпение, нали, Джона? Майтапиш ли се? Ще си прекараме страхотно. Радвам се, че поне ти си настроен положително. Може би ще помогнеш на сестра си? О, да, измърмори Джона. Просто не разбирам защо да не прекарам лятото с приятелите си, изхленчи Рони. Не искаше да се предава. Макар да разбираше колко минимални са шансовете й, все пак не губеше надежда, че може да убеди майка си да обърне назад. Да висиш по цели нощи в клубовете, това ли искаш да кажеш? Не съм толкова глупава, Рони. Знам какви свърталища са тези места. Нищо лошо не правя, мамо. Ами оценките ти. А вечерният час? И? Да сменим темата, прекъсна я Рони. Би ли ми обяснила, например, защо е толкова важно да отделям време за баща си? Майка й не си направи труда да отговори. Рони добре разбираше защо. Вече го бяха обсъждали стотици пъти, макар да не приемаше доводите й. Колите най-сетне се пораздвижиха. Изминаха една пресечка. После пак спряха. Майка й свали стъклото и огледа върволицата отпред. Какво ли става? Измърмори тя. Заради плажа е, предположи Джона. Винаги е претъпкан. 3 часа е. Неделя. Няма логика. Рони сви крака. Мразеше живота си. Мразеше всичко. Мамо, знае ли татко, че арестуваха Рони? Попита Джона. Да, знае. И какво ще направи? Този път му отговори Рони. Нищо. Вълнува го само пианото. Рони мразеше пианото. Беше се зарекла повече никога да не свири, решение, което очуди дори най-зрелите й приятели, понеже животът й се въртеше около него, откакто я помнеха. Баща й, бивш преподавател в Джулиард, дълго време й беше наставник. Тя мечтаеше не само да свири, но и да композира музика с него. И беше добра. Много добра всъщност, а понеже баща й работеше в Джулиард, администрацията и преподавателите бяха запознати с възможностите й. Из кулоарите на тайната ложа на отдадените на класическата музика, която съставляваше живота на баща й, бавно се понесе слухът за талантливата му дъщеря. Последваха няколко статии в музикалните списания и сравнително дълго резюме в Нью Йорк Таймс, довели в крайна сметка до лелеяното представяне на концерта на младите дарования в Карнеги Хол преди 4 години. Това беше кулминацията на кариерата й. Несъмнено, Рони оценяваше постижението си. Знаеше какъв рядък шанс е получила. Напоследък обаче все по-често се питаше струва ли си усилията. Сигурно никой, освен родителите й, не помнеше концерта. И защо ли? Ако видеото ти в YouTube не грабне публиката, ако не ти се отдаде възможност да свириш пред 1000 аудитория, музикалната дарба се оказва безсмислена. Понякога и се щеше баща й да я бе научил да свири на електронна китара. Или поне да я беше записал на уроци по пеене. Какво ще постигне с пианото? Ще преподава музика в местното училище? Или ще свири в някое хотелско фоайе, докато гостите се регистрират на рецепцията? Или ще тръгне по стъпките на баща си, който не бе стигнал до никъде?
Напусна Джулиард, за да стане концертиращ пианист, а всъщност излизаше на второкласни сцени пред 2-3 реда публика. Пътуваше по 40 седмици годишно, с което рискуваше да изгуби семейството си. После майка й започна да крещи, а той да се затваря по стар навик в черупката си. Накрая просто не се завърна от поредното дълго турне на юг. Доколкото знаеше, сега баща изобщо не работеше. Дори не даваше частни уроци. Как ти се отблагодари пианото, татко? Рони поклати глава. Наистина не искаше да е тук. За нищо на света. Хей, мамо! Извика Джона и се наведе напред. Онова там виенско колело ли е? Майка й проточи шия, понеже ванът в платното до нея закриваше гледката. Струва ми се, че да, скъпи, отвърна тя. В града навярно са устроили увеселителен парк. Ще отидем ли? След като вечеряме заедно? Попитай баща си. А после може да си запалим лагерен огън, вметна Рони. Като голямо, щастливо семейство. Този път никой не й обърна внимание. Дали има и гондола? Поинтересува се Джона. Сигурно. И ако баща ти не иска да се качи с теб, сестра ти ще ти прави компания. Великолепно. Рони потъна в седалката. Има си хас майка и да не измисли забавление. Ама че отчаяние? Две. Стив Милър удряше трескаво по клавишите. Децата му щяха да пристигнат всеки момент. Пианото беше в малка ниша в тясната дневна на бунгалото до брега, което сега наричаше дом. Зад него бяха подредени предметите, които представляваха личната му история. Не бяха много. Ако не броим пианото, Ким беше побрала вещите му в един единствен кашон. После му отне по-малко от половин час да ги подреди, снимка от детинство с баща му и майка му, друга, пред пианото като юноша. Окачи ги между двете си дипломи, от Чапъл Хил от Бостънския университет. Под тях висеше грамота от Джулиард, където бе преподавал 15 години. До прозореца бяха трите програми в рамка от дните му на концертиращ пианист. Централно място заемаха половин дозина снимки на Рони и Джона, някои по стената, други – върху пианото. Погледнеше ли ги, се сещаше, че въпреки най-добрите му намерения, нищо не потръгна така, както очакваше. Късното следобедно слънце, промъкващо се на ивици през прозорците, нажежаваше въздуха и Стив усещаше как капки пот започват да се стичат по челото му. За щастие болката в стомаха беше понамаляла. Знаеше обаче, че неизбежно ще се върне. Стомахът му беше слабото място. Още на 20 му откриха язва. На 30 го оперираха от апандисит, когато Ким беше бременна Джона. Гълташе обезболяващи като бонбони. Знаеше, че трябва да внимава с храненето и да спортува повече, но се съмняваше доколко ще е от полза. Проблемите с стомаха му бяха наследство от родителите. Смъртта на баща му преди 6 години го промени. След погребението го заизмъчва чувството, че започва обратно броене. И си беше точно така. Преди 5 години напусна Джулиард и реши да си опита късмета като концертиращ музикант. Преди 3 години с Ким се разведоха. След по-малко от 12 месеца предложенията за турнета започнаха да намаляват, докато секнаха напълно. Преди година се премести тук, в града, в който беше отрасъл и не смяташе, че ще види отново. Сега щеше да прекара лятото с децата си и макар да се мъчеше да си представи какво ще му донесе есента, когато Рони и Джона се върнат в Нью-Йорк, знаеше само, че листата на дърветата ще пожълтеят, после ще почервенеят, а дъхът му сутрин ще се вие на бели облачета пред устата. Отдавна се беше отказал да предвижда бъдещето. Това не го притесняваше. Убедил се беше в безсмислието на плановете. Да не говорим, че трудно разбираше и миналото. Напоследък беше уверен само в едно, че е обикновен човек в свят, който харесва необикновеното, и тази мисъл му вдъхваше смътно разочарование от начина, по който се беше стекал животът му. Но какво би могъл да направи? За разлика от Ким, която беше общителна и ведра, той бездържан и предпочиташе да не изпъква. Имаше известна композиторска и изпълнителска дарба, но му липсваше магнетизъм, артистичност или каквото там прави музикантите известни. Понякога той самият беше склонен да приеме, че е по-скоро страничен наблюдател, а не участник на сцената на живота, а в моменти на болезнена честност си признаваше, че се е провалил във всичко важно. Беше на 48. Бракът му се бе разпаднал, дъщеря му го отбягваше, а синът му растеше без него.
Замисляше ли се за миналото, разбираше, че вината е изцяло негова. Най-много обаче го тързаеше едно, дали човек като него все пак би могъл да долови присъствието на Бог. Преди 10 години не би могъл и да си представи, че ще го измъчва подобен въпрос. Не, дори преди 2. Ала средната възраст сякаш го бе направила съзерцателен като огледало. На времето си мислеше, че отговорът се крие в музиката, която създава, но сега подозираше, че е грешал. Колкото повече разсъждаваше, толкова по-ясно му ставаше, че за него музиката е била по-скоро средство да избяга от реалността, отколкото да заживее по-дълбоко в нея. Несъмнено творбите на Чайковски го бяха завладявали страстно и бяха пречиствали духа му, несъмнено бе усещал удовлетворение, пишейки собствените си сонати, но сега беше сигурен, че вглъбяването в музиката не проистичаше от желание да намери Бог, а от егоистичен стремеж да избяга. Сега съзнаваше, че трябва да потърси истинския отговор някъде в дълбините на любовта, която изпитва към децата си, в болката, която го обзема, когато се събужда в тихата къща и разбира, че тях ги няма. Ала усещаше, че има и друго. И някак си се надяваше децата да му помогнат да го открие. Няколко минути по-късно Стив забеляза отражението на слънцето върху прашната броня на големия ван. С Ким го бяха купили преди години за излети сред природата и семейни събирания. Почуди се дали се е сетила да смени маслото, преди да потегли. Дали го е сменяла изобщо, след като той си тръгна? Вероятно не. Тези детайли не и бяха стихия, затова се полагаха немо. Ала този етап от живота му беше приключил. Стив стана и докато стигне верандата, Джона вече беше изскочил от колата. Втурна се към него. Косата му беше рошава, очилата, накривени на една страна, краката, тънки като вейки. Стив усети как в гърлото му засяда буца, поредното доказателство за празнотата, завладяла душата му през последните 3 години. Татко. Джона. Стив прекоси едрия пясък, който минаваше за двор. Едва се задържа на краката си, когато Джона скочи в обятията му. Толкова си пораснал. Каза той. А ти си се смалил. Викна Джона. Клющав си. Стив притисна силно сина си, преди да го пусне на земята. Радвам се, че пристигнахте. Яс. Мама и Рони се караха през цялото време. Не ти е било забавно? Е, не е толкова зле. Не им обръщах внимание. Само ги подстрекавах от време на време. Аха, отвърна Стив. Джона намести очилата си. Защо мама не позволи да пътуваме с самолет? Пита ли я? Не. Трябва да я попиташ. Не е важно. Просто се чудех. Стив се усмихна. Не беше забравил колко бъбрив е синът му. Това ли е твоята къща? Да. Страхотно местенце. Стив се почуди дали Джона не се шегува. Навярно бунгалото беше най-старата сграда в Райтсвил Бич. Притискаха го 2 масивни нови къщи, на чието фон схлупената постройка изглеждаше още по-миниатюрна. Боята се лющеше, покривът бе изгубил доста керамиди, а верандата беше прогнила. Не би се изненадал, ако следващата по-силна буря го отнесе, за радост на съседите. Откакто се бе нанесъл, никой не беше го заговарял. Сериозно ли го мислиш? Ами че да. Съвсем добре га е. Какво по-прекрасно? Махна Джона към океана. Може ли да поразуча? Разбира се. Но внимавай. И стой зад къщата. Не се отдалечавай. Няма проблем. Стив го проследи как се втурват и чешком към брега. После се обърна към колата. Ким се приближаваше към него. Ирони беше излязла от вана, но се помайваше край него. Здрасти, Ким, поздрави той. Здравей, Стив, тя го прегърна леко. Изглеждаш отслабнал. Добре съм. Стив забеляза как Рони бавно се отправил към тях. Сепна го откритието колко много се е променила в сравнение с последната снимка, която Ким му беше изпратила. Нямаше я типичната американска тинейджерка. На нейно място се бе появила млада жена с пурпурен кичур в дългата кестенява коса, маникюр с черен лак и тъмни дрехи. Въпреки очевидните симптоми на юношески бунт, за кой ли път той си помисли колко много прилича дъщеря му на майка си. И слава богу! Бившата му съпруга изглеждаше прекрасно, както винаги. Стив прочисти гърло и поздрави. Здравей, скъпа! Радвам се да те видя. Рони не отговори и Ким я скастри. Не се дръж грубо. Не дай да мълчиш. Кажи нещо. Рони кръстоса ръце. Добре. Като за начало, няма да свирай на пиано. Рони.
Стив чу колко шумно си поема дъх Ким. Какво? Отметна глава дъщеря им. Защо да не се изясним от самото начало? Преди Ким да успее да отговори, Стив поклати глава. Не му беше до спорове. Няма проблем, Ким. Да, мамо, няма проблем, Рони подскочи. Трябва да се пораздвижа. Ще се разходя. Докато се отдалечаваше, Стив забеляза как Ким се бори с импулса да я спре. В крайна сметка замълча. Дълго пътуване, а? Попита Стив, опитвайки се да разведри обстановката. Ужасно дълго. Той се усмихна. В миг си представи, че отново са семейство, отново са екип, отново са влюбени. Само дето не бяха. Стив разтовари куфарите и се опъти към кухнята. Извади купчета лед от старомодната формичка и ги пусна в разностилните чаши, придобити заедно с къщата. Чу, че Ким влиза при него. Взе каната с чай, напълни две чаши и подаде едната. Навън Джона си играеше на гоненица с вълните, а чайките пърхаха над главата му. Явно му е забавно, констатира Стив. Ким пристъпи към прозореца. Очакваше пътуването с нетърпение, каза тя и след известно колебание добави, ти му липсваше. И той на мен. Знам, Ким отпи от чашата и се озърна наоколо. Значи тук живееш. Има атмосфера. Ако под атмосфера намекваш, че си забелязала течащия покрив и липсата на климатик. Ким се усмихна. Заловиха я на место престъплението. Знам, че не е нищо особено. Ала е тихо и се наслаждавам на изгрева. И от църквата ти позволиха да се нанесеш безплатно. Принадлежала е на Карсън Джонсън, Ким на Стив. Местен художник. Когато починал, я завещал на църквата. Пастор Харис ми разреши да остана, докато организират продажбата. Как се чувстваш отново у дома? Родителите ти живееха на няколко пресечки от тук, нали? Всъщност на 7. Почти улучи. Не е зле, вдигна рамене Стив. Сега е доста оживено. Много се е променило, откакто идвах за последно тук. Всичко се променя, отвърна Стив. Облегна се на кухненския плот и кръстоса крака. Кога е големият ден? За теб и Брайан? Стив. Няма проблем, вдигна ръка той. Радвам се, че си открила човека. Ким впери поглед в него, очевидно преценявайки дали да приеме думите му като чиста монета, или да търси задни мисли. През януари, отговори след малко. И искам да знаеш, че с децата. Брайан не се опитва да обсеби ролята ти. Би ти допаднал. Несъмнено, отпи от чая Стив. После остави чашата на плота. Как го приемат децата? Джона май го харесва, но той харесва всички. Рони. Разбира се с него, колкото и с теб. Той се засмя. После забеляза угриженото изражение. Как всъщност е тя? Не знам, въздъхна Ким. Наистина не знам. Преживява мрачна фаза. Не спазва вечерния час, отговаря едносрично, когато я питам. Успокоявам се с трудната възраст, помня как е. Но. Ким поклати глава. Видя как е облечена, нали? И косата, и ужасният грим. Ме. И по-зле може да бъде. Ким отвори уста да отговори, ала замълча и Стив разбра, че е прав. През каквато и фаза да минава, колкото и да се страхува за нея Ким, Рони си оставаше Рони. Предполагам, отвърна най-сетне Ким и поклати глава. Съгласна съм. Просто напоследък ми е много трудно с нея. Понякога е мила, както преди. Джона, например. Като куче и котка са, но през почивните дни не пропуска да го заведе в парка. А когато той имаше проблеми с математиката, му помагаше всяка вечер. Странно, понеже нейните изпити висят на косъм. Не съм ти казвала, но през февруари настоях да се яви на кат. Не е отговорила на нито един въпрос. Представяш ли си? Стив се засмя, а Лаким се намръщи. Не е смешно. Само до някъде. От 3 години не ти се е налагало да се оправяш с нея. Той сдържа смеха. Права си. Съжалявам, протегна се отново към чашата. Какво реши съдията за кражбата в магазина? Каквото ти казах по телефона, въздъхна Ким примирено. Ако не си навлече нови неприятности, ще го изчисти от досието й. Ако опита пак обаче. Ким замълча. Притесняваш ли се? Не е за пръв път. Затова се тревожа, отклони поглед Ким. Призна как миналата година откраднала 1 гривна, а този път твърдеше, че купувала няколко неща от дрогерията, нямало как да ги държи и пъхнала червилото в джоба. Платила всичко останало.
На видеозаписа изглежда така, сякаш наистина е забравила за червилото, но... Но не си сигурна. Ким не отговори. Не е влязла в най-издирваните престъпници в Америка, поклати глава Стив. Просто се е объркала. Винаги е била добро дете. Това не означава, че говори истината. Не означава и че лъже. Значи и вярваш. По лицето й се изписа смесица от надежда и скептицизъм. Стив се замисли отново над инцидента, поне дозина пъти го беше претеглял в ума си, след като Ким му разказа. Да, каза той. Вярва ми. Защо? Защото е добро дете. Откъде знаеш? Настойчиво възкликна Ким. За пръв път в гласа й прозвучаха гневни нотки. Виждал си я за последно, когато завърши основното училище. Тя се извърна, кръстоса ръце и се загледа през прозореца. Защо не се върна? Горчиво попита тя. Да преподаваш пак в Нью-Йорк. Не беше нужно да пътуваш, да идваш тук. Трябваше да останеш част от живота им. Думите й го жегнаха, ала разбираше, че е права. Не беше толкова просто обаче. И двамата бяха наясно с причините, макар да не биха признали. Стив прочисти гърло и прекъсна напрегнатото мълчание. Опитвах се само да кажа, че Рони знае кое е добро и кое – лошо. А и държи на независимостта си. Вярвам, че не се е променила коренно. Дълбоко в себе си е същата. Преди Ким да реши как да отговори, Джона се втурна през вратата с поруменяло лице. Татко, открих страхотна работилница. Хайде, искам да ти я покажа. Ким вдигна вежди. В задния двор е, обясни Стив. Ще я разгледаш ли? Страхотна е, мамо. Ким измери с поглед Стив, после Джона и отново Стив. Не, няма нужда, каза тя. Това е работа за мъже. Освен това трябва да тръгвам. Толкова скоро. Възкликна Джона. Усетил, че Ким трудно намира думи, Стив се намеси. Чакай дълъг път. А искам да те заведа на карнавала. Става ли? Забеляза как Джона леко се попрегърби. Става, рече той. След като Джона се сбогува с майка си, Рони не се виждаше никаква и според Ким едва ли щеше да се появи скоро, Стив го поведе към работилницата, схлупена пристройка с ламаринен покрив. През последните 3 месеца Стив прекарваше по цял следобед в безпорядъка на това помещение. Джона веднага зарови ръце в купчината малки цветни стъкълца, от които бе изработен недовършеният прозорец върху работния плот. После насочи вниманието си към странните фигури на животни по рафтовете, шедьоврите на предишния собственик. Създанията наистина изглеждаха пленително, полукатерици и полуриби, пиле с глава на опосум и какво ли още не. Какво е това? Попита Джона. Изкуство. Мислех си, че изкуството е картини и прочее. Така е. Но понякога е и друго. Момчето сбърчи нос, взряно в един полузаек полузмия. Не ми изглежда като изкуство. Стив се усмихна, а Джона махна към прозореца от цветно стъкло. И това ли е негово? Полюбопитства той. Всъщност е мое. Правя го за църквата. Миналата година изгоря. Огънят унищожи и прозорците. Не знаех, че можеш да правиш прозорци. Колкото и невероятно да звучи, човекът, който живееше тук, ме научи. Онзи, дето е измайсторил животните. Точно така. Познавал си го. Стив пристъпи към сина си. Като малък се измъквах от неделното училище и идвах тук. Той изработваше прозорците от цветно стъкло за повечето църкви в околността. Виждаш ли картината на стената? Той посочи малка репродукция на възнасящ се към небето Христос, трудно различима сред останалите дреболии по рафта. Надявам се да изглежда така, когато го завърша. Страхотно! Възкликна Джона и Стив се усмихна. Това очевидно беше новата любима дума на сина му. Колко ли пъти щеше да я чуе през лятото? Искаш ли да ми помагаш? Може ли? Разчитам на теб, Стив го прегърна леко. Необходим ми е добър помощник. Трудно ли е? Започнах да се уча на твоята възраст. Сигурен съм, че ще се справиш. Джона внимателно вдигна парченце стъкло към светлината и го огледа с сериозно изражение. И аз съм убеден, че ще се справя, заключи той. Ходиш ли още на църква? Усмихна се Стив. Да, но на друга. Любимата на Брайан. Но Рони не идва. Заключва се в стаята си и отказва да излезе. Тръгнем ли обаче, отива в Старбъкс и висят там с приятелите й. Мама излиза от кожата си. Така са тинейджерите.
подлагат на изпитание родителите си. Джона остави стъкълцето на масата. Аз няма да съм такъв, заяви той. Винаги ще бъда добър. Но новата църква не ми допада много. Скучно е. Те може и да спра да ходя там. Справедливо решение, каза Стив. Чувам, че си се отказал от футбола. Не ме бива много. И какво от това? Нали е забавно? Не и когато другите деца ти се подиграват. Вземат те на подмив, значи. Няма нищо. Не ми пука. Аха, проточи Стив. Джона се размърда неспокойно, очевидно го глождеше нещо. Рони не чете писмата ти, татко. И вече не свири на пиано. Знам, отвърна Стив. Мама го нарича се ме-ме. Стив едва не прихна, но бързо се овладя. Знаеш ли какво има предвид? Джона намести очилата си. Вече съм голям. Означава синдром на мъжемразките. Баща му се засмя и разроши косата му. Хайде да открием сестра ти. Май се запъти към увеселителния парк. Ще ме повозиш ли на виенското колело? Стига да искаш. Страхотно. 3. Рони, на панаира беше претъпкано. Или, както мислено се поправи Рони, фестивалът на морските дарове в Райтсвил Бич беше много оживен. Тя си купи сода от една сергия и огледа редицата коли, паркирали броня до броня чак до кея. Забеляза как няколко предприемчиви тинейджери предлагат срещу заплащане свободните места по алеите пред къщите си. Всъщност нищо интересно. Надяваше се увеселителният парк да работи постоянно, а по целия кей да има магазини като по крайбрежната алея в Атлантик Сити. С други думи, надяваше се мястото да й вдъхне увереност, че може да прекара тук цяло лято. Нищо подобно, фестивалът бе временно разположен върху паркинга в началото на кея и приличаше по-скоро на провинциален панаир, разнебитени пътуващи атракции, скъпи игрални автомати и сергии, предлагащи мазни деликатеси. Изглеждаше твърде долнопробно. Но като че ли никой не споделяше мнението й. Беше претъпкано. Млади и стари, семейства, групички зяпащи се ученици. Накъдето и да се запътеше, я спираше стена от тела. Потни тела. Огромни потни тела, две от които я сплескаха помежду си, когато потокът от хора необяснимо защо спря. Несъмнено и двамата се бяха почерпили с хот-дог и припържени картофки. Рони сбърчи нос. Толкова долнопробно. Зърнала пролука, заобиколи виенското колело и игралните автомати и се запъти към кея. За щастие натам тълпата оредя. Тя тръгна по край сергиите с ръчно изработени сувенири. Нищо, което да заслужава внимание, кой, за Бога, би си купил гном, направен от мидени черупки? Очевидно обаче някой купуваше стоката, иначе сергиите нямаше да съществуват. Рони разсеяно се блъсна в маса, зад която на сгъваем стол седеше възрастна жена в тениска с надпис да спасим животните, бяла коса и открито, ведро лице, типичната баба, която цял ден преди Коледа пече корабийки. На масата пред нея имаше листовки, буркан за дарения и кашон. В кашона се боричкаха 4 кученца. Едното се изправи на задни крака и любопитно заоглежда Рони. Здрасти, малкият, поздрави го тя. Искаш ли да го гушнеш? Попита възрастната жена. Той е веселякът. Кръстила съм го Зайнфелд. Кученцето изскимтя. Не, няма нужда. То наистина изглеждаше симпатично. Много симпатично, макар името никак да не му подхождаше. На Рони се прииска да го вземе, но знаеше, че гушне ли го, няма да го остави. Падаше си по животни, особено по изоставени. Като тези маници. Ще им намерите стопани, нали? Няма да ги приспите. Разбира се, отвърна възрастната жена. Затова сме ги донесли, да ги осиновят. Миналата година намерихме дом за 30 животни. И тези 4-те вече си ги харесаха. Чакам новите им стопани да си ги вземат на връщане. В приюта обаче има други, ако се интересуваш. Тук съм на гости, тъкмо заобяснява Рони, когато откъм плажа долетя вълна окуражителни възгласи. Изправи се на пръсти да погледне. Какво има? Концерт ли? Плажен волейбол, поклати глава жената. Играят отдавна, някакъв турнир. Иди да видиш. Цял ден ги слушам. Мачовете явно са интересни. Рони се замисли. Защо пък не? Едва ли щеше да е по-зле от всичко наоколо. Пусна $2 в буркана за дарения и заслиза по стъпалата към плажа. Слънцето залязваше и покриваше морската повърхност с пелена от течно злато.
Няколкото останали на плажа семейства седяха на хавли и до водата, която се канеше да погълне изоставените пясъчни замъци. Гларусите се стрелкаха над повърхността, търсейки раци. Бързо стигна епицентъра на събитията. Проправи си път към игрището и веднага забеляза, че другите момичета са вперили погледи в двамата играчи вдясно. Нищо чудно. Момчетата, колкото нея или малко по-големи, бяха от сорта, който Кейла обикновено описваше като захарче за очите. Макар да не бяха нейн тип, Рони се възхити на стройните им мускулести тела и плавните им движения. Особено на по-високия стъмно кестенява коса и плетената гривна на китката. Кейла определено би го набелязала, падаше си по високите. Блондинката с бански от другата страна на игрището, очевидно също си падаше по него. Рони забеляза веднага и нея, и приятелката й, елегантни, с правилни черти и с ослепително бели зъби, явно свикнали да са център на вниманието, а момчетата да им налитат като мухи на мед. Стояха в страни от тълпата и подскачаха предпазливо, вероятно за да не си развалят прическите. На челата им сякаш беше изписано, възхищавай се отдалеч, но не смей да приближаваш. Рони не ги познаваше, но веднага и станаха антипатични. Насочи вниманието си отново към игрището. Красавците отбелязаха поредната точка. После още една. И още една. Не знаеше резултата, но те очевидно бяха по-добрият отбор. Рони мислено окуражаваше противниците им. Не защото винаги заемаше страната на по-слабите, макар наистина да беше така, а защото тези двамата й напомняха на разглезените момчета от частни училища, на които се натъкваше понякога в клубовете. Отрасналите флепарист сайдгаленици на съдбата до един си въобразяваха, че са нещо повече от останалите, понеже бащите им са мастити банкери. Бе наблюдавала достатъчно представители на така наречените привилегировани кръгове и веднага разпознаваше събратята им. Готова бе да се обзаложи на всичко, че тези двамата са част от местния елит. Подозренията й се потвърдиха, когато след отбелязването на поредната точка партньорът на кестенявото момче смигна на приятелката на блондинката, момиче с съвършен загар и съвършени форми, докато се подготвяше за начален удар. В този град избраниците на съдбата очевидно се познаваха добре. Защо ли не се изненада? Играта внезапно и додея. Обърна се да си върви точно когато нов сервис прелетя над мрежата. Тя дочу неясен вик, противниковият отбор явно бе посрещнал трудно удара, ала преди да направи и две крачки, усети как зрителите около нея започнаха да се блъскат. За миг и тя изгуби равновесие. Твърде дълъг миг. Обърна се и видя как един от играчите се втурва на пълни обороти към нея, вперил поглед в своенаравната топка. Не успя да се отмести от пътя му. Той я сграбчи за раменете, опитвайки се да спре и да я задържи да не падне. Рони усети, че ръката й рязко отскача и като омагьосана проследи как капачката на пластмасовата чаша отлита настрани, а газираната вода плисва върху лицето и блузата й. В този момент настана затишие. Съвсем отблизо очите на кестенявото момче се взираха ужасено в нея. «Добре ли си?» Попита я задъхано. Усети как поточетата газирана вода се стичат по лицето и мокре от блузата. Някой от тълпата се разсмя. «И защо не? Нима би могла да мечтае за по-прекрасен ден?» «Добре съм», отсече тя. «Сигурна ли си?» Момчето поне изглеждаше искрено загрижено. «Силничко те блъснах. Просто ме пусни», процеди тя през зъби. Сякаш едва сега осъзнал, че още я стиска за раменете, младежът отдръпна рязко ръце. Отстъпи назад, посегна механично към гривната и я завъртя разсеяно. Наистина съжалявам. Гледах топката й. Знам какво правеше, отвърна Рони. Оцелях, нали? Обърна се и закрачи, пришпорвана от желанието да се измъкне от тук възможно най-бързо. Дочу как зад нея някой извика. Хайде, Уил, да продължаваме играта. Ала докато се провираше из тълпата, някак, незнайно как, усети, че младежът я проследява с поглед. Блузата й не беше напълно съсипана, но това не я успокояваше. Харесваше я, спомен от концерта на Fallout Boy, на който миналата година отиде тайно с Рик. Майка й бълваше огън и жупел, не само заради татуираната върху врата на Рик паяжина и дозината обеци по ушите му, а защото Рони не й беше казала къде отива. Върна се чак след обед на другия ден, понеже се отбиха на парти в апартамента на брата на Рик в Филаделфия. Майка й забрани да се вижда и дори да разговаря с Рик. Рони наруши забраната още на следващия ден.
Не защото беше много влюбена в Рик, дори не го харесваше особено. Но беше ядосана на майка си и искаше да я отмъсти. Когато пристигнал Рик обаче, го свари отново дрогиран и пиян, като на концерта, и разбра, че ако не спре да излиза с него, той ще продължи да настоява и тя да опита, от каквото там вземаше. Остана само няколко минути в апартамента му и се запъти към Union Square, където уби след обеда, но ясно, че връзката им е приключила. Знаеше какво причиняват наркотиците. Някои от приятелите й пушеха марихуана, други си падаха по кокаина и таблетките екстази, един дори разви отвратителна зависимост към метадона. Всички, освен нея, пиеха в празнични дни. В клубовете и на всяко парти предлагаха дрога и алкохол в изобилие. Приятелките й пушеха, пиеха и гълтаха хапчета, кълняха се, че иначе няма как да се забавляваш, ала всъщност прекарваха нощите като заекващи, залитащи, повръщащи и необуздани от репки. Или вършеха пълни глупости. Глупости, в които обичайно бяха замесени момчета. Рони не искаше да тръгва по този път. Не и след случката с Кейла миналата зима. Някой, Кейла така и не разбра кой, беше сипал нещо в питието и макар повечето събития след това да й се губеха, тя добре си спомняше как се събудила в една стая с три момчета, които виждала за пръв път. Всичките й дрехи били разпилени по пода. Кейла не обясняваше нищо повече, предпочиташе да се преструва, че нищо не се е случило, и съжаляваше, че си е развързала езика пред Рони, но да свържеш точките беше детинска игра. Вече на Кейла, Рони остави полупразната чаша с газирана вода и яростно запопива блузата си с салфетка. Постигна нещо, ала салфетката се разпадна на дребни като пърх от снежинки. Великолепно! Защо не блъснаха други го? Тя остана там, колко? 10 минути. Какъв беше шансът да се обърне точно когато топката отлита извън игрището? И да държи чаша с газирана вода в тълпата, събрала се да гледа волейболен матч. При това без никакво желание не само да гледа играта, а изобщо да бъде на това място. Едно на милион вероятно. С такъв късмет нямаше да е лошо да си купи лотариен билет. Ами момчето, което я блъсна? Кестеня в симпатяга слешникови очи. Всъщност, отблизо и се стори далеч повече от симпатичен, особено с угриженото си изражение. Макар да беше част от привилегированата глутница, в онази наносекунда, когато погледите им се срещнаха, я бе завладяло странно усещане. Рони поклати глава да пропъди на лудничавите мисли от ума си. Явно слънцето поразяваше мозъка й. Доволна, че салфетката си е свършила работата, тя вдигна чашата с газирана вода. Посегна да излее остатъка, но тък му се обърна и чашата се блъсна в някого. Този път нямаше забавен кадър, газираната вода за секунда обля блузата й. Рони застина, вперила невярващ поглед в блузата. Майтап ли си правят с мен? Момичето, горе-долу нейна връстница, стискаше кутийка с кока-кола и изглеждаше не по-малко изненадано. Беше облечено в черно, а гъстата тъмна коса обрамчваше с непокорни кадрици лицето му. Имаше поне по 6 обеци на всяко ухо, някои от които с висулки в формата на миниатюрни черепи. Тъмният грим и черният молив за очи и придаваха почти дивашки вид. Докато ручейчетата от газираната вода попиваха в блузата на Рони, почитателката на готиката махна с кутията към разрастващото се петно. Не си голяма късмет ли и камай? Нима. Е, поне възстановихме симетрията. О, майтапиш се значи? По-скоро остроумнича. Тогава пробвай това, май трябва да се придържаш към шишетата с биберони. Смехът на готическото момиче прозвуча изненадващо свежо. Не си от тук, нали? Не, от Ню Йорк съм. Гостувам на баща си. През почивните дни? Не, през лятото. Определено не си голяма късметлийка. Този път Рони се разсмя. Казвам се Рони, съкратено от Вероника. Наричай ме Блейз. Блейз. Истинското ми име е Галадриел. От властелина на пръстените. Майка ми е малко чалната. Е, поне не те е кръстила Амгъл. Или Рони, момичето наклони глава и махна на драмото й. Ако ти трябва нещо сухо, ей там продават тениски с Немо. Немо. Да, Немо. От филма. Оранжево-бяла риба. Изгубва се и баща му го търси. Не искам тениска с Немо. Страхотен е. Може би, ако си на 6. Твоя воля. Преди Рони да успее да отговори, тя забеляза три момчета да си проправят път през множеството. Изпъкваха сред тълпата с прокъсаните си тениски, татуировките и тежките кожени сака.
Единият беше с пирсинг на веждата и носеше старомодна уредба, ръцете на другия бяха татуирани отгоре до долу. Третият имаше дълга черна коса и млечно-бяла кожа като Блейз. Рони се обърна инстинктивно към нея, ала тя беше изчезнала. На нейно място беше изникнал Джона. «Какво си разляла по блузата си?» попита той. «Вир вода си». Рони потърси с поглед Блейз. «Къде ли беше отишла? И защо?» «Върви си, моля те». «Не мога. Татко те търси. Иска да те прибере у дома». «Къде е той?» «Отиде до туалетната, но всеки момент ще се появи. Кажи му, че не си ме видял». $5, рече Джона след кратък размисъл. «Какво? Дай ми $5 и ще забравя, че съм те видял». «Сериозно ли говориш?» «Времето ти изтича. Вече станаха 10. Над главата на Джона Рони забеляза как баща й се озърта из тълпата. Сниши се инстинктивно, осъзнала, че няма как да се измъкне незабелязано. Изпепели с поглед брат си, изнудвача, очевидно разбрал не по-зле от нея, че изход няма. Джона беше добро дете и тя го обичаше, уважаваше и умението му да се възползва от случая, но все пак той беше по-малкият и брат. В един съвършен свят би трябвало да е на нейна страна. В този свят? Не, разбира се. Мразя те, обяви Рони. И аз те мразя. Но няма да падна под $10. Какво ще кажеш за 5? Пропусна възможността. Ала никому няма да издам тайната ти. Баща им още не ги виждаше, но приближаваше. Добре, просъска тя и зарови длан в джоба. Подаде на Джона смачка на банкнота и той набързо я прибра. Рони надникна на драмото му. Баща им вървеше към тях и въртеше глава наляво надясно. Тя се скри зад близкия павилион. Едва не се блъсна в Блейз, която пушеше цигара, облегната на стената. Проблеми с родителското тяло. Сбърчи нос тя. Как да се измъкна от тук? Ти решаваш, вдигна рамене Блейз. Но не забравяй, че баща ти знае с какво си облечена. Час по-късно Рони седеше до Блейз на една от пейките край Кея. Все още отекчена, но не чак толкова отчаиващо, както допреди малко. Блейз се оказа добър слушател с чувство за хумор. И най-хубавото, обичаше Ню Йорк също като Рони, макар кракът и да не бе стъпвал там. Заразпитва я за Таймс Скуер, Емпайър Стейт Билдинг и статуята на свободата, туристическите свърталища, които Рони гледаше да избягва на всяка цена. Първо взе на подмив новата си приятелка, после я описа истинския Ню Йорк, клубовете в Челси, музикалните сцени в Бруклин, уличните търговци в Чайнатаун, където можеш да си купиш пиратски записи, фалшиви чанти, продай каквото ти душа иска на смешна цена. Говорейки за любимите места, изпита истински купнеш по дума. Искаше да е там, да е където и да било другаде, само не тук. И аз не бих стъпила в този град, съгласи се Блейз. Честна дума. Отекчително е. От кога живееш тук? Откакто се помня. Но поне съм облечена добре. Рони беше купила глупавата тениска с немо и знаеше, че изглежда нелепо. В магазинчето имаха само от най-големия размер и дрехата стигаше чак до коленете й. Единственият и плюс беше, че с нея успя да се промъкне незабелязано край баща си. Блейз се оказа права. Едно момиче ми каза, че не му е страхотен. Излъгала те е. Не сме длъжни да висим тук. Баща ми сигурно вече си е тръгнал. Къде да ходим? На фестивала ли искаш да се върнеш? Да влезеш в къщата с призраците? Не. Но сигурно има нещо по-интересно. Не още. По-късно ще има. Да почакаме. Какво? Блейз не отговори. Изправи се и се обърна към почернялата вода. Впери поглед в луната, а бризът развя косите й. Забелязах те още край волейболното игрище, каза тя и тръгна към Кея. Бях и там. И? Изглеждаше не на място. Ти също. Точно за това си стоях на Кея, Блейз скочи върху парапета и седна с лице към Рони. Разбрах, че не искаш да си тук, но защо си толкова ядосана на баща си? Рони избърса длани в панталоните. Дълга история. С приятелката си ли живее? Май няма приятелка. Защо? Смятай се за щастливка. Защо? Баща ми живее с приятелката си. Третата след развода, между другото. И най-ужасната. Само няколко години по-голяма от мен и се облича като стриптизьорка. Повръща ми се всеки път, когато се наложи да ходя от тях. Ту се опитва да ми налива ум в главата като майка ми, ту се прави на най-добрата ми приятелка. Мразя я. С майка си ли живееш?
Да. Но сега и тя си има приятел и той виси у дома през цялото време. Неудачник. Носи перука, защото оплешивял още на 20 или нещо подобно, и все ми повтаря да се замисля дали да не отида в колеж. Все едно ми пука. Гадно, нали? Преди Рони да успее да отговори, Блейз скочи от парапета. Хайде. Май започват. Трябва да ги видиш. Рони я последва към тълпата, скупчила се в началото на кея, където явно предстоеше улично шоу. Сепнато осъзна, че главните действащи лица са трите момчета с хулигански вид, които бе забелязала по-рано. Двамата танцуваха брейк в ритъма на музиката, кънтяща от уредбата, а третият, с дългата черна коса, стоеше в центъра и жонглираше с горящи топки. От време на време спираше и задържаше топката в ръка, завърташе я между пръстите си или я плъзваше по опакото на дланта си към лакътя. На два пъти я стисна в юмрук и почти я угаси, а измежду пръстите му излетяха искри. Познаваш ли го? Попита Рони. Казва се Маркъс, Ким на Блейз. Покрива ли с нещо ръцете си? Не. Не го ли боли? Не. Въпрос на техника. Изглежда страхотно, нали? Рони се съгласи. Маркъс угаси две от топките, после ги запали, допирайки ги до третата. Върху земята лежеше обърнат фокуснически цилиндър. Хората започнаха да хвърлят банкноти в него. Откъде купува огнените топки? Прави си ги. Мога да ти покажа. Не е трудно. Трябва ти само памучна тениска, конец, игла и запалителна течност. На фона на кънтящата музика Маркъс подхвърли трите топки към момчето с татуировките и запали още две. Запремятаха огнените кълба като циркови клоуни все по-бързо и по-бързо, докато едната топка не политна в страни. Ала не падна. Момчето с обеца на веждата я подхвана с крак като футболист и започна да жонглира с нея, сякаш беше най-обикновен хек едно. Останалите двама се присъединиха към играта и си заподхвърляха топката от крак на крак. Тълпата за ръкопляска, музиката се извиси в кресчендо, а в шапката заваляха банкноти. Момчетата уловиха останалите огнени топки и ги изгасиха в същия миг, когато музиката спря. Рони не можеше да не признае, че за пръв път вижда нещо подобно. Маркъс тръгна към Блейз, прегърна я и залепи устни в нейните в неприлично дълга целувка. После бавно отвори очи, взря се в Рони и отблъсна Блейз. Коя е тази? Махна той с ръка към нея. Рони. От Ню Йорк е, обясни Блейз. Току-що се запознахме. Татуировката и обеците се приближиха до Маркъс и Блейз и приковаха смущаващо погледи в Рони. Ню Йорк значи. Проточи Маркъс, извади запалка от джоба си и запали една топка. Задържа кълбото неподвижно между палеца и средния пръст. Рони отново се зачуди как не се изгаря. Падаш ли си по огъня? Подвикна и той. Без да дочака отговор, подхвърли топката към нея. Тя отскочи оплашено в страни. Топката се приземи до нея точно когато към тях се втурна един полицай и започна да я тъпче с крака. Вие тримата. Посочи ги той. Изчезвайте. Веднага. Предупредих ви, че кеят не е място за вашето шоу. Кълна се, че следващия път ще ви закопчая. Маркъс вдигна ръце и отстъпи назад. Тъкмо си тръгвахме. Момчетата грабнаха якетата си и поеха по кея към увеселителния парк. Блейз ги последва. Останала сама, Рони усети втренчения поглед на полицая, но се направи, че не го забелязва. Поколеба се за кратко и тръгна след четиримата си нови познайници. Звезда, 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 едно малка плетена или шита топка, пълна с ситни камъчета, пластмасови сачми или ориз, с която се играят различни игри, б, р, ао, 4. Маркъс беше сигурен, че ще ги последва. Като всички останали. Особено новодошлите момичета. Така са те, колкото по-зле се отнасяш с тях, толкова повече те желаят. Глупави създания. Предсказуеми, ала глупави. Облегна се на саксията пред хотела. Блейз го прегърна. Рони седеше на пейката срещу тях. От страните Тети Ланс, заеквайки, се опитваха да привлекат вниманието на момичетата, които минаваха край тях. Вече бяха пияни, всъщност бяха подпинали още преди шоуто, и както обикновено, само най-грозните девойки им обръщаха внимание. Блейз го целуваше по врата. Той обаче се правеше на разсеян. Беше му писнало да му се натиска пред хората. Беше му писнало от нея въобще. Ако не беше толкова добра в леглото, ако не умееше да го възбужда като никоя друга, би я сменил още преди месец-два за някоя от трите, четирите или петте момичета, с които спеше.
Ала сега не се интересуваше и от тях. Взираше се с одобрение в пурпурния кичур коса на Рони, в стегнатото и дребно тяло, в блестящия и грим. Изглеждаше стилно въпреки глуповатата тениска. Харесваше му. Много му харесваше. Отблъсна Блейз. Щеше му се да не е тук. Върви да купиш малко картофки, нареди той. Гладен съм. Блейз се отдръпна. Само няколко долара ми останаха. Маркъс долови хленчещите нотки. Е, и? Ще ти стигнат. И да не си посмяла да се почерпиш. Не се шегуваше. Тя беше понапълняла, и в корема, и в лицето. Нищо чудно, напоследък пиеше колкото Теди Ланс. Блейз се нацупи престорено, но Маркъс я побутна и тя се отправи към сергиите за бърза храна. Когато застана на края на дългата опашка, той се запъти бавно към Рони и седна до нея. Близо, но не прекалено. Блейз беше от ревнивите. Не му се искаше да разкара Рони, преди да я е опознал. Как ти се стори? Кое? Шоуто. Виждала ли си такова нещо в Ню Йорк? Не, призна Рони. Не съм. Къде си отседнала? Малко по-надолу. Край брега. Усещаше, че тя се чувства неудобно, сигурно защото Блейз я нямаше. Блейз каза, че си се покрила от баща си. Рони свира мене. Не ти се обсъжда това. Няма какво да се обсъжда. Маркъс се облегна назад. Може би просто ми нямаш доверие. На къде биеш? Споделяш с Блейз, а с мен – не. Не те познавам. Не познаваш и Блейз. Току-що си я срещнала. Рони май не оценяваше по достоинство духовитите му реплики. Просто не ми се говореше с него. Това е. И не искам да прекарам лятото тук. Той отметна косата от челото си. Замини на някъде тогава. Как не? Къде? Да отидем в Флорида. Какво? Примигна Рони. Едно приятелче има вила край Тампа. Ако искаш, ще те заведа. Можем да останем, колкото си щем. Колата ми е и там. Тя го изгледа стъписано. Не мога да тръгна за Флорида с теб. Аз изобщо не те познавам. Ами Блейз? Какво Блейз? Ти си с нея. Е, и? Той се постара да запази невъзмутимото си изражение. Гадно е, поклати глава тя и стана. Отивам при Блейз. Маркъс пъхна ръка в джоба и извади една топка. Знаеш, че се шегувах, нали? Всъщност, изобщо не се шегуваше. С предложението целеше същото като с подхвърленото към нея огнено кълбо, да види докъде ще му позволи да стигне. Добре. Няма значение. Все пак ще отида при нея. Маркъс я проследи с поглед. Дребното й тяло беше истински динамит, но тя си оставаше загадка. Не изглеждаше сухарка, но за разлика от Блейз не пушеше и сякаш не си падаше по забавленията. Той усещаше, че под повърхността крие повече, отколкото показва. Почуди се дали е от богато семейство. Звучеше логично. Апартамент в Ню Йорк, къща край брега. Тогава сигурно познаваше някого от местните паралии. Кого ли? И защо го глождеше тази мисъл? Защото не харесваше богаташчета, не харесваше как се надуват и си въобразяват, че парите ги извисяват над другите. Веднъж, докато още ходеше на училище, чу едно богаташче да се хвали каква лодка му подарили за рождения ден. Не някакъв обикновен скиф, а Boston Whaler с навигационна система и сонар. Не му млъкваше устата как цяло лято ще плава и ще акостира пред клубовете по яхтените пристанища. 3 дни по-късно Маркъс подпали яхтата и с наслада проследи как изгаря, скрит зад една магнолия. Никому не каза какво е направил, естествено. Споделиш ли с някого, все едно си признал пред ченгетата. Теди и Ланс бяха добър пример, задържат ли ги, ще пропеят веднага, щом чуят вратата на дрънголника да се захлопва. Затова напоследък ги караше да вършат всичката мръсна работа. Най-добрият начин да им запуши ушите беше да се чувстват по-виновни от него. Сега те крадяха пиячката, те пребиха плешивеца на летището и му взеха портмонето, те нарисуваха свастиките по стените на синагогата. Не им се доверяваше, дори не ги харесваше, но му играеха по свирката. Използваше ги. Зад него Теди и Ланс продължаваха да се държат като идиоти, каквито всъщност си бяха. Рони си тръгна и на Маркъс му доскоча. Не смяташе да виси тук цяла нощ и да бездейства. Като се върне Блейз, като си изяде картофките, ще се пошляят насам натам. Все нещо ще изникне. Човек никога не знае какво ще му поднесе място като това, нощ като тази, тълпа като тази.
Едно беше сигурно, след шоу винаги го засърбяваха ръцете за нещо повече. Каквото и да означава това. Маркъс хвърли поглед към сергията за бърза храна. Блейз тък му плащаше, Рони я чакаше по-назад. Втренчи се в Рони и си пожела да се обърне към него. В крайна сметка получи своето. Нищо особено, само един бърз поглед, но го накара пак да се почуди каква ли ще е в леглото. Навярно необуздана, помисли си Маркъс. Повечето бяха такива, стига да ги поощриш както трябва. 5. Уил, с каквото и да беше заето мът му, Уил винаги усещаше тежестта на тайната. На пръв поглед всичко изглеждаше нормално. 6 месеца ходи на училище, игра баскетбол, отиде на бала и завърши гимназия. Сега беше ред на колежа. Не че всичко вървеше по мед и масло. Преди 6 седмици бе скъсал с Ашли, но това нямаше нищо общо с онази нощ, нощта, която никога нямаше да забрави. През повечето време успяваше да потиска спомена, ала той току се въземаше и изплуваше на повърхността. При това най-неочаквано. Образите никога не се променяха, не избледняваха, не се размиваха. Сякаш през очите на други го, виждаше как тича по плажа и изграбчва скот, който не отлепе очи от бушуващия огън. Какво, по дяволите, направи? Не съм виновен. Точно тогава Уил разбра, че не са сами. В далечината стояха Маркъс, Блейз, Теди и Ланс и ги наблюдаваха. Веднага осъзна, че са видели всичко. Знаеха. Уил посегна към мобилния си телефон, ала Скот го спря. Не викай полицията. Казах ти, че стана случайно. Цялото му изражение го умоляваше. Хайде, човече, дължиш ми го. През първите няколко дни новината обикаляше телевизионните канали и вестниците. Уил четеше статиите и гледаше репортажите със свито сърце. Едно е да скриеш случайен пожар, това би могъл да преглътне, но този път имаше пострадал човек и всеки път, щом минеше край мястото, у него се надигаше вълна от угризения. Нищо, че започнаха да строят наново църквата, нищо, че изписаха пастора от болницата. Важното беше, че знаеше какво е станало, ала нищо не направи. Дължиш ми го. Тези думи го преследваха най-безмилостно. Не само защото с Скот бяха приятели от детската градина, а поради друга, по-съществена причина. И понякога, посред нощ, той лежеше буден и се чудеше как да намери изход. Този път, колкото и да е странно, инцидентът на волейболното игрище отключи спомена. Или по-скоро момичето, с което се сблъска. Тя не обърна внимание на извиненията му и за разлика от повечето момичета, които познаваше, не се опита да прикрие гнева си. Не се разхихика, не се развика, запази непривично самообладание. След като си замина, те довършиха сета, но той пропусна няколко удара, които иначе не биха го затруднили. Скот го изгледа яростно и, дали светлината си правеше шеги? Изражението му напомни онази нощ, момента, когато Уил посегна към телефона си да се обади на полицията. И това пусна спомените на свобода. Успя да се овладее, докато довършат мача, но после закопня да се осамоти. Затова тръгна към площадката с игрите и спря пред една от скъпите, невъзможни за спечелване атракции. Тък му се канеше да хвърли прекалено надутата топка към възвисокия кош, когато иззад него долетя глас. Ето те и теб. Възкликна Ашли. Отбягваш ли ни? Да, помисли си Уил. Съвсем вярно. Не, отвърна той. Не съм виждал кош, откакто приключи сезонът. Исках да проверя дали не съм изгубил форма. Ашли се усмихна. Бялата й блузка, сандалите и дългите обеци подчертаваха максимално русата коса и сините й очи. Беше успяла да си смени туалета след последния мач от волейболния турнир, типично за нея. Не познаваше друго момиче, което винаги да си носи пълен комплект за преобличане, дори и на плажа. На бала през май беше подготвила три рокли, за вечерята, за танците и за партито след това. Носеше куфари след всяка фотосесия притичваше до колата. Майка й не се очуди никак, че за танците Ашли е помъкнала багаж като за едноседмична екскурзия. Навярно това беше част от проблема. Ашли веднъж му показа дрешника на майка си, сигурно имаше поне 200 чифта обувки и хиляди туалети. В гардероба и можеше да се побере буйк. Няма да ти преча. Не искам да те разоря. Уил се обърна, прицели се в коша, топката подскочи по обръча, но накрая улучи целта. 1-0. Още 2 точни удара и наградата щеше да бъде негова. Докато топката се търкаляше обратно, служителят крадешком погледна към Ашли.
Тя самата не даваше вид да е забелязала присъствието му. Уил взе отново топката и попита мъжа. Печели ли е някой днес? Разбира се. Мнозина. Той не отлепеше очи от Ашли. Нищо изненадващо. Всички я забелязваха. Като светеща реклама привличаше погледите на всеки с поне 1 милиграм тестостерон. Тя пристъпи напред и се облегна кокетно на стената на павилиона. Отново се усмихна на Уил. Не си падаше по деликатността. Когато я обявиха за кралица на бала, цяла нощ не свали тиарата от главата си. Днес игра добре, каза тя. Напредваш с сервиса. Благодаря, отвърна Уил. Вече настигаш Скот. Няма начин, възрази той. Скот тренираше волейбол от 6 годишен. Уил започна едва в гимназията. Бърз съм и имам отскок, но ми липсва техниката на Скот. Казвам ти какво видях. Уил се взря съсредоточено в коша и поедах, за да се отпусне, преди да стреля. Така ги съветваше треньорът. Не че му помагаше много да си подобри резултата пред наказателната линия. Този път обаче топката изсвистя през мрежата. 2 от 2. Какво ще правиш с плюшената играчка, ако я спечелиш? Попита Ашли. Не знам. Искаш ли я? Само ако ти искаш да ми я подариш. Ашли очевидно очакваше той да й предложи, а не тя да го моли. 2 години бяха прекарали заедно. Познаваше я добре. Уил сграбчи топката, издиша отново и стреля. Този път обаче беше прекалено силно и тя отскочи от обръча. Без малко, констатира служителят. Трябва пак да опиташ. Усещам кога съм загубил, отвърна Уил. Знаеш ли какво? Ще ти взема 2 долара за 3 удара. Няма нужда. 2 долара и двамата получавате по 3 удара, мъжът взе топката и я протегна към Ашли. Защо не опиташ? Тя се втренчи в топката, сякаш и се струва немислимо да я пипне. Навярно си беше точно така. Няма смисъл, намеси се Уил. Но благодаря за предложението, после се обърна към Ашли. Тук ли още Скот? С Кейси са. Поне бяха, когато тръгнах да те търся. Майя харесва. Уил се запъти натам редом с Ашли. Обсъждахме, подхвана небрежно тя, дали да не се отбием у нас. Родителите ми са в Рале и на някакъв коктейл с губернатора и къщата е на наше разположение. Уил подозираше, че се мъти нещо такова. Аз съм против, каза той. Защо? Тук няма нищо интересно. Не мисля, че идеята е добра. Защото се разделихме ли? Не се опитвам да върна лентата. Да, и точно за това дойде на турнира, помисли си Уил. Изтупана от главата до петите. И тръгна да ме търсиш. И предлагаш да отидем у вас, понеже родителите ти ги няма. Ала не каза нищо подобно. Не беше в настроение за къвги, не искаше да усложнява още повече положението. Ашли не беше лошо момиче. Просто не бяха един за друг. Утре ще ставам рано за работа. Цял ден играх волейбол в жегата, оправда се Уил. Искам просто да поспя. Тя го хвана за руката и спря. Защо не отговаряш, когато ти звъня по телефона? Уил замълча. Какво да каже? Какво съм сбъркала? Настояваш ли? Нищо. Тогава защо? Отговор отново не последва. Тя се усмихна умолително. Хайде, ела да го обсъдим. Уил знаеше, че тя заслужава обяснение. Само че то нямаше да й хареса. Вече ти казах, изморен съм. Изморен си. Пролая Скот. Казай, че си изморен и искаш да поспиш. Нещо такова. Да не си полудял. Скот го изпепели с поглед. Кейси и Ашли отдавна бяха поели по Кея да поговорят, несъмнено да разнищят всяка думичка на Уил, драматизирайки ненужно ситуация, която нямаше смисъл да се обсъжда. Ашли обаче обичаше драмите. Внезапно го връхлетя усещане, че лятото ще се проточи прекалено дълго. Наистина съм изморен, каза Уил. Ти не си ли? Май не си чул какво се предлага. Аз и Кейси, ти и Ашли. В къщата на родителите и край брега. Разбрах. Но все още сме тук, понеже... Вече ти казах. Не. Виж, не схващам, поклати глава Скот. Извинението, изморен съм е за пред родителите, когато не щеш да миеш колата или искаш да отървеш ходенето на църква. Не и когато ти се открива такава възможност. Уил замълча. Скот беше само година по-малък, до година щеше да завърши гимназия Лейни, ала често се държеше с Уил като по-голям и по-умнял брат. С изключение на нощта край църквата. Виждаш ли го онзи пред баскетболния кош?
Виси по цял ден там, за да изкара някои долари да си купи бира и цигари в края на смяната. Просто. Не си падам по такъв живот, но го разбирам. Теб обаче, не. Искам да кажа. Видя ли как изглежда Ашли тази вечер? Ненадминато. Като мацка от Максим. И? Ами страхотна е. Знам. Забрави ли, че излизахме 2 години? Не казвам, че пак трябва да започнете. Предлагам само 4-мата да отидем от тях, да се позабавляваме и да видим какво ще излезе. Скот се облегна назад. Между другото, така и не проумях защо скъсахте. Очевидно още е влюбена в теб. Изглеждахте родени един за друг. Не сме, поклати глава Уил. И преди си го казвал, но какво имаш предвид? Да не би да се държи като... Психо, като останете насаме. С касапски нож ли те заплашваше? Или виеше по луната, докато се разхождахте по плажа? Нищо подобно. Просто не се получи. Това е. Просто не се получи, повтори Скот. Чуваш ли се какви ги приказваш? Уил не даде признаци, че ще отстъпи, и Скот се наведе към него през масата. Хайде, човече. Направи го заради мен тогава. Поживей малко. Лято е. Във ваканция сме. Хайде. Заради отбора. Толкова ли си отчаян? Толкова. Ако не се съгласиш да отидем у Ашли, Кейси няма да излезе с мен. Съжалявам. Не мога да ти помогна. Добре. Съсипи ми живота. На кого му пука? Ще оцелееш, Уил смени темата. Гладен ли си? Малко, измърмори Скот. Хайде да си купим чизбургери. Уил стана, ала Скот продължи да се цупи. Трябва да потренираш посрещане, върна лентата той към волейболното състезание. Пращаше топката на посоки. Стараех се да те покривам, но... Ашли каза, че съм те настигнал. Скот изсумтя и се надигна от стола. Не знае какво говори. След като си купиха сандвичите, Уил и Скот застанаха на опашката пред штанда с сосовете. Скот напои обилно бургера си с кетчуп. От всички страни напитката покапа червена течност. Отвратително, заяви Уил. Да ти напомня, имало някога един човек на име Рей Крок. Той основал компанията Макдоналдс. Сети ли се? На оригиналния хамбургер, в много отношения оригиналния американски хамбургер, слагал задължително кетчуп. Което навярно доказва колко важен е кетчупът за цялостния вкус. Говори си. Ставаш за оратор. Аз ще си купя нещо за пиене. Вземи ми една минерална вода. Когато Уил се запъти към сергията, към Скот полетя нещо бяло. Скот го забеляза и инстинктивно отскочи от пътя му, изпускайки чизбургера. Какво, по дяволите, става? Извърна се той. На земята лежеше картонена кутийка от пържени картофи. Зад него стояха Теди и Ланс, пъхнали ръце в джобовете. Между тях Маркъс безуспешно се мъчеше да си придаде невинно изражение. Не знам за какво говориш. Отвърна той. За това. Изръмжа Скот и ритна кутията към тях. По-късно Уил осъзна, че именно тонът му накара всички наоколо да застинат. Уил усети как косъмчетата по врата му настръхват в натежалата от жестокост атмосфера. Именно жестокост търсеше Маркъс. Сякаш им подхвърляше въдица. Уил забеляза как един баща грабна детето си и се отдалечи, докато Ашли и Кейси, току-що завърнали се от Кея, застинаха някъде в страни. Видя да се приближава и Галадриел, която напоследък се наричаше Блейз. Скот ги изгледа предизвикателно с стиснати челюсти. Писна ми от вас. И какво смяташ да правиш? Ухили се самодоволно Маркъс. Ще ми пратиш фойерверк в лицето. Чашата преля. Скот неочаквано се стрелна напред, Уил разблъска тълпата, за да се добере на време до приятеля си. Маркъс не помръдна. Лошо, Уил знаеше, че той и шайката му са способни на всичко. И най-лошото, знаеха какво е направил Скот. Разяреният Скот обаче сякаш 5 пари не даваше. Докато Уил си проправяше път към тях, Теди и Ланс го заобиколиха и той се озова по средата. Уил се затича, ала Скот го изпревари и събитията се развиха за секунди. Маркъс отстъпи половин крачка, Теди ритна един стол, Скот отскочи, блъсна се в масата и я прекатури. Възвърна си равновесието и сви ръце в юмруци. Ланс приближаваше отстрани. Докато тичаше напред, Уил долови плач на дете. Най-сетне се измъкна от тълпата и се насочи право към Ланс. Внезапно между тях изникна момиче. Престанете! Изкрещя тя, разперила ръце. Веднага! Престанете всички!
Гласът ти прозвуча изненадващо силно и авторитетно. Уил застина. Всички замръзнаха. Плачът на детето се извиси пискливо във възцарилата се тишина. Момичето се извърна, измери с гневен поглед по бойниците и Уил забеляза пурпурния кичур в косата й. Веднага я позна. Само че сега носеше широка тениска с изрисувана риба. Битката приключи. Няма битка. Не виждате ли детето? Изгледа ги предизвикателно, шмугна се между Скот и Маркъс и коленичи пред разплаканото дете. Беше на 3 или 4, с оранжева блузка. Момичето го заговори нежно, с мила усмивка. Добре ли си, слънчице? Къде е мама? Да вървим да я намерим. Детето веднага заби поглед в тениската й. Това е Немо, каза то. И той се беше изгубил. Харесваш ли Немо? Отстрани една жена, прегърнала бебе, паникьосано си пробиваше път през множеството, сляпа и глуха завитаещото из въздуха напрежение. Джейсън, къде си? Да сте виждали едно момченце? С руса коса и оранжева блузка? Забеляза го и по лицето и се изписа облегчение. Стисна бебето и се втурна към тях. Не бива да хукваш така, Джейсън. Викна жената. Изплаши ме. Добре ли си? Немо, посочи момченцето тениската. Майката се обърна и едва сега видя момичето с пурпурния кичур. Благодаря. Сменях памперса на бебето и той изчезна. Всичко е наред, поклати глава момичето. Нищо му няма. Уил проследи с поглед как майката се отдалечава с децата си и се обърна към момичето, което изпращаше с мила усмивка мълчугана. Когато детето се скри в множеството обаче, тя сякаш внезапно усети втренчените погледи на околните и скръсти смутено ръце. Тълпата се раздели на две, за да пропусне забързания към тях полицай, Маркъс измърмори нещо на Скот и се стопи в множеството. Теди и Ланс последваха примера му. Блейз тръгна след тях. Уил се изненада, че момичето с пурпурния кичур се пресегна към ръката й. Чакай! Къде отиваш? Извика то. Бауърс Пойнт, отвърна Блейз и се отдръпна. Къде се намира? Надолу по плажа. Ще го откриеш. Блейз се обърна и хукна след Маркъс. Момичето се поколеба. Напрежението, надвиснало плътно върху им само до преди секунди, започна да се разсейва. Скот вдигна прекатурената маса и тръгна към Уил. Точно тогава към момичето приближи мъж, явно баща й. Ето те и теб. Възкликна той с смесица от облегчение и раздразнение. Търсихме те. Ще се прибираме ли? Момичето, което следеше с поглед Блейз, очевидно не се зарадва от срещата. Не, отвърна лаконично то, шмугна се в множеството и закрачи към плажа. Малко момче застана до бащата. Май не е гладна, предположи то. Мъжът положи длан върху рамото му и проследи с поглед дъщеря си, която слезе по стъпалата към плажа, без изобщо да се обърне. Сигурно си прав, каза той. Направо не е за вярване. Гневно възкликна Скот и дръпна Уил настрани. Още вреше и кипеше. Тък му се канех да приспя този нещастник. Аха. Отвърна Уил и поклати глава. Теди и Ланс щяха да се намесят. Нищо нямаше да направят. Бива ги само да се перчат. Уил не беше убеден, но замълча. Скот поедах. Ето го и ченгето. Полицаят приближи бавно, очевидно опитвайки се да прецени ситуацията. Какво става тук? Попита той. Нищо, полицай, отговори спокойно Скот. Чувам, че имало свада. Не, сър. С скептично изражение полицаят зачака обяснение. Скот и Уил обаче мълчаха. Около штанда с сосове се напълни с хора. Полицаят огледа внимателно множеството, за да се увери, че не пропуска нещо. Внезапно грейна в усмивка, явно при вида на познато лице зад гърба на Уил. Хей, Стив! Подвикна полицаят. Уил видя как се запъти към бащата на момичето. Ашли и Кейси запристъпваха плахо към тях. Лицето на Кейси беше поруменяло. Добре ли си? Заекна тя. Абсолютно, отвърна Скот. Онзи е смахнат. Какво стана? Не видях кай започна. Замери ме с нещо. Кипнах. Писнало ми е от номерата му. Въобразява си, че всички се страхуват от него и всичко му е позволено. Опита ли още веднъж обаче, няма да му се размине. Уил спря да го слуша. На Скот не му млъкваше устата дори по време на волейболните мачове и Уил отдавна се бе научил да не му обръща внимание. Погледна към бащата на момичето, който разговаряше с полицая, и се почуди защо дъщеря му го отбягваше толкова упорито.
и защо тръгна след Маркъс. Тя не беше като него и Уил предположи, че не знае в какво се забърква. Скот продължаваше да уверява Кейси колко лесно е щял да се справи и с тримата, а Уил се напрягаше да дочуе разговора на полицая с бащата на момичето. «Здрасти, Пит, поздрави бащата!» «Как е?» «Както винаги», отвърна полицаят. «Старая се да държа положението под контрол. Напредваш ли с прозореца?» «Бавно». «Така каза и миналия път». «Да, но сега разполагам с скрито оръжие. Синът ми Джона. Той ще ми помага през лятото». «Така ли? Браво, млади човече! Нямаше ли да идва и дъщеря ти, Стив?» «Дойде», каза бащата. «Ама пак си тръгна», уточни момчето. «Бясна е на татко». «Жалко». Уил видя как бащата посочи към плажа. «Имаш ли представа на къде са се запътили?» Полицаят присви очи към хоризонта. «Навсякъде. Но някои от компанията са лош избор. Особено Маркъс. Повярвай ми, не бива да се навърта край него». Скот не спираше да се надува пред прехласнатите Ашли и Кейси. Но Уил внезапно му се прииска да поговори с полицая. Разбираше, че не бива да се бърка. Не познаваше момичето, не знаеше защо бе избягало от баща си. Може би имаше основателна причина. Ала забеляза колко огрижено се сви лицето на баща й, спомни си колко търпеливо и мило се отнесе тя с детето и думите сякаш сами излетяха от устата му. Тръгнаха към Bowler's Point. Скот млъкна по средата на изречението, а Ашли го изгледа смръщено. Останалите трима го изучаваха несигурно. «Става дума за дъщеря ви, нали?» Бащата кимна леко и Уил продължи, отиде в Bowler's Point. Полицаят го изгледа изпитателно. После се обърна към бащата. «Като приключа тук, ще отида да поговоря с нея. Ще се опитам да я придумам да се прибере у дома. Става ли?» «Не си длъжен да го правиш, Пит». Полицаят продължи да се взира в отдалечаващата се групичка. «Най-добре да отида». Необяснимо защо Уил почувства да го залива вълна от облегчение. Явно му пролича, понеже щом се обърна, забеляза втренчените погледи на приятелите си. «Какво, по дяволите, правиш?» възкликна Скот. Уил не отговори. Не можеше, понеже и самият той недоумяваше.